Добре, дами, време е за нещо ново. Зимата се замина, пролетта е тук, лятото чука на вратата и е време да освежим гардероба си. Винтидж вайбът отново е навсякъде. Затова ви избрах един нежен дантелен топ, има го в черно и бяло, а заложих на бялото. Имаме и елече в различни цветове за фенките на буклето. Знам, че тук има такива. Показвам ви и два супер удобни топа с градини подплънки, без сутиен, но с перфектната форма. Един летен сет, който е едновременно стилен и много удобен. И плечево за по-лежерни визии. Оверсайз тениските също се завръщат. А това бюстие е просто любов от пръв поглед. Водолеите ще ме разберат. Подготвила съм и няколко рокли за по-специални поводи. Гарантирано ви обещавам, че ще съберат погледи. И накрая супер модерна пола, която е време да стане тренд и тук. С кода в видеото, който виждате по-горе, може да вземете продукти за 0 евро, така че действайте бързо.